Както казвам винаги, ЦСКА е на снимка да ги видиш, искам да ги бия. Би за да те уважава. Ей, кока вижкев грозник, свипа си Ален Делон. Ужас. Нямам познат резултат скоро. Кокала, та-та-та-та. Здравейте, приятели! Отново започваме с Шампионска лига. Челси Пари Сен-Жермен. Втори матч. Тук предвиждам точен резултат 2-1 за Челси. Така че играйте внимателно и следете в точно време матча. Така, следващия матч е Манчестър Сити Реал Мадрид. Тук предвиждам точен резултат 2-1 за Сити, където англичаните играят много успешно на собствен терен, с много мотивация, агресия. Почти топката не излиза от терена, играе се чисто време, може би около 60-70 минути, така че Реал Мадрид да се стягат. Край за днес, утре пак ще се видим.